Здравейте и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстър ще играем трансформиращо състезание. Преди да започнем, ако желаете още такива епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. За всички, които не знаят, на 7 септември ще се изправя срещу Цецо на Viva.com Game On, където ще играем точно GTA 5. И накрая на този лайв последната битка ще бъде 100 км трансформиращо състезание. Така че елате да гледате, защото ще бъде епично. А сега ви пожелавам приятно гледане. Абе, ние сме избирали писта ли? What? Аз това не го видях. Тебе сам си избрах лонг, не бой се. Добре. Не съм го проспал това. Мале, на контакт, нали знаеш какво ще стане тук? Васе, помисли, ако се откъснем от групата, те ще се бавят навсякъде, а ние ще ги късаме. Да, ако не ни пляскат. Не ми давай да те пляскат. Защо искаш да те пляскат? Просто, трябва, това е ментално. Ако не искаш да те пляскат, няма да те пляскат, разбираш? Добре, аз не искам. Сега им кажи, аз няма да бъда напляскан. Кринч. Айде. Кринч, кринч, ама... Ще вземе да се окаже вярно. Добре, всичко е точно. Гумата ми прозира и виждам асфалта през нея, но няма ядове. Моля. Така. Леле, аз съм почти най-отзад. Аз съм почти най-отпред. Айде, успех сега. Мечетихна. Мерси на теб. Мале, миналия път тук, ако се спомняте къде влязох. Чакай, брат, че се ударих веднага. Излизам начело. Не, няма да мога да се измъкна. Това ще боли. Аз ти казах. Ама не... Човек, буквално усещам разликата между това, че няма флот гуми. Ужас. Не вярвам, че това толкова много ще се усеща. Колко време до контакт? Една секунда, край почна. Болката. Не, държа се съвсем, сам съм тук. Окей, смяна. Три боличи така. Не, някакъв срещу нас дойде. Още един. JB. Добре, става. JB-то е готово. Да, ретро. Но не е много бързо. Леле, то видя ли го хора? Добре. Мале, за първи път карам тука май. Не си карал за първи път, но рядко се пада това с тема. Но чимах от Сле Василий, извинявай. Ех бе, рекадърна работа, му викали това. Това брат просто ме пердаш отзад. Не се опитва да заобиколи, нищо се опитва да направи, просто ме шиваше. Ате... Кой беше това, как се казва? Той получи камион, получи мулюче, така че не само е тъпо. Аз получих АПЦ. Тъпо да ми е, да. Пожалявам. Не мога да помогна. Той не мога мине с камиона. Хайде, това е чиста карма, между другото. Да му е гадно. Брат, да ти пръдна и на мотора, това не се чупи като го удариш, бе. Кой каза, че се чупи? Оле, смяната е много далеч. Не, аз какво ще тествам дали мога да чупя пакания колко. Чакай, че... Очевидно не може. Добре, че съм 300 тона и малко трудно ме блъскат. Смяна. Ще ядем, ще ядем! Вкусна торта с крем. Или да. Банан. Ох, чакай, че тук щях да изтърва за боя за малко. Може банан да се окаже, как върви това състезание с къв късмет съм. Ти ли бе? Ти ли бе? Ти ли бе? Ти ще ми говориш за късмет? Добре, признавам ти, ти си сполошия. Но защо трябва да кажа, не чел на едни срещу други? Аз ти казах, че ще има болка. Само аз бях от парите, които са издали. Всички други минаха без проблем. Така. Ех, мотористи, малки гадни! Как се залепят около кита? Ти си кита, е някакви малки колички и моторчета се бяха залепили до тях. Да, видях! Имаше 15 мотора около мен. Да. Майко! Е, аз не мога го изпреваря, защото той не мога да кара за нищо. Бате, караше, бати, добрата кола и не успя да минеш покрай мен, трябваше да ме удариш. Добре, то пит се опита да ме удари и се изстреля. Ето ми е леката карма. Къде е смяната, бе? Преди киното е. Брат, аз докато стигна до там. Мисля, че е кино. Остана бе, фу, стара бе. Ох, настигам първия. Вау, браво. Аз ще си скъсам нервичките с това първо състезание.
Ако вляза в топ 10 е окей за мен. Адер. Вау, Адер. Хора. О, какво получи? Кремвиршка гадна. Той получи това електричеството, твоето дедото ни гола. А, ай, осмицата? Реното. Не, Реното, Реното. Рено. Рали Реното. Мле, чуй, извинявай, как може Адер да е това отдетна? Той ме скъса. Той ме скъса. Аз съм супер клад, той е спортна. Чакай, че аз тука ще взема завоя по-вътрешно, ето така. Получи камион, бе! Мотор! Кара, супер! Ей, сега ще наваксам. И то сериозно. Дай! Давай, дълга смяната! Е, малко слип. Слип! Слип казах! А! Абе, не му казах да излети на човека, бе! Майко мила, майко мила! Положението е леш. Получаваме коли и се разменяме непрекъснато. На смяна? Различни смяни се изпреварваме. Премия, е, той брат, получи формула. Получих, бе. Той получи формула. Вау. Аз заслужавах формула. Меса, полис, Хермес, ох, той е по-бърз. Я се ударете, хайде, а така. Месичка, можеш, бърза си колице. Той финиша сега ще дойде, между другото. Знам. И той е с по-бързото. Не ми взимай слип! Еле, вие колко сте напред, не, ти го печелиш. Бах, не, го печеля, той е в мен. Не, бе. Е с по-бърза кола. Не, бе, брат, са супер кола си, бе. Ох, бе, хора, бе. Тия пръсти, за какво ви ги е дал Господ? Пуснете го, челно. Пуснете го, челно. Не, му, Вудо ми даде. Айде, губя. Не игра. Ако се не го завърти някой от тия деца. Ай, той е с Вудо. Дава Вудо. Мале, щях да ударя четвъртия челно. Но аз съм му в слипа. Но аз съм му в слипа. Ой, Марти! Ще ги взям? До сега не съм блъснал нито един. А мене ме прекинаха 1000 пъти. Разбирам. Айде, Васе! Не ми се радва и, защото... Първо състезание, победа. Раздавка, брат. Раздавка. Формула получих. Е, сега получих формула, да. На коя позиция си? Осма. Можеш да ги минеш тя двамата. Еми ще се опитам, не мога да заредя буста на формулата. До седмия ще го минеш, ще сигурно се позалиеш. Давай, давай, завик много хубаво. Добре, седми. Някак си успях да издрапам от горе-долу 30-та позиция. Не, 22-ра, 22-ра. Така. Палим. Този път да се надяваме, че няма да получавам камиони. Защото получих вече достатъчно. Един никога не е достатъчно. Или два бяха. И два не са достатъчно. Добре, да ги получиш ти тогава, ти пожелавам. Не, е така сега. Аз съм ти ги пожелал, казах, че не са достатъчно. Започвам от рождената ми дата. Да видим дали това ще ми донесе късмет. Не, няма. Това сега беше мале, тия хора, какво направиха? Леле, колата ми ще се обърне, човек. Как това не е контакт, нали? Не, това не е. Добре. Ето ме, за тебе съм. Чезо ми от дупето. Ох, малко... Малко? Това. Това? Кетчъпа щеше да ми прецака завоя. Няма кетчъп за тебе. Слипстрип. И другото го има. Кетчъп не знам дали има. Има. И аз като съм първи не го усещам. Ех бе, да. Бавна кола получих бе, човек. Коя кола? Спейс Дукара. Аз и първия сме с мотори. Ох, да, Грейнджер, вау. Получи камион. Колко аз тука със стара тайка. Стига бе. Лайфгард АТВ-то. Айде. Тайра са ме мина като нищо. Както и етерото. Етерото е много добре. Ти чуете, не мога да правят обратен завой. А, той е с камион, рип.
Мале, те как се блъскат, мале, те как се блъскат. С Грейнджър карам се скоростта на супер кола. Смяна. Итали. Айде в Италия, бат. Айде. Къде си? Трети. Във втория съм, буквално първия, точно пред нас и се завъртя. Да, той виждам, брат, те не мога карат. Вие си взимате слип. Много ясно. Не мога да ви мина. Аз си съм първи. Брат, не, няма игра, няма игра. Помислях, че първия се заби, загледах се да го погледа. Ай, ти се заби тук. В същото дърво от другата страна. Колата ми просто не успя да спре. А дърво е опасно. Мате, шиманият ти джип е по-бърз от италите ми, от ETR. What? Не знам. Къде е първия, бе? Оле. Е, ба, ти си се етера, е, изсъхни. Ох, тая гадна кофа. Аз съм с кофата. Ето го първия. Дайте ми оф-роуд, моля ви. Ех, че бягате, ех, че бягате. Беги ме, той се удари още един път и третия се удари още един път. Брат, те всички се удрят. Да. Получаваш нещо малко. Шлаген! И то, тоя GT-то. Брат, получих попкат. А така. Абе, давай, тука сега на правата, е дългата права. Ох, мале. Не, ти ще ни скъсаш. Ти ще ни скъсаш на правата, ако си стар кола. Но там имаше две смени, така че няма да си. Моля ви, катастрофирайте сами. Добре, сами катастрофират. Чек, те ако не се забиват сами, аз ще да съм извън топ 10. Лошо ли караш това състезание? Аз само това там, заради лекия слипстрим, да, и на мене ми се удари колата. Не взех завоя адекватно. Но ти казвам, че всички останали се шибат като кучета, аз съм с много лоши коли през цялото време. Буквално с Грейнджера изпреварвах супер коли. Тях ти доста добре караше Грейнджера. Ти ли си втори, бе? Не, мат рейбала. Не, че пети съм. Тя всичките са с по-бързи неща от мен. Така, смяна. Много дълго. Клаун ван. Брат, аре, бе. Не мога да се движим толкова бавно. Майна, това ако беше контакт, тук щяхте да ревете всички. Сурано, добре. Искам смяна. Искаме тоя смяната. Така. Осветлинята ми чупят. Стига сега. Ако си на следващата смяна, чакай, ти покараше до сега. Паун ванче. Хексър, айде! Това ти гадката смяна, човек. Дай, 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 дай. Настигат те двама. Кво? А, веро ме настига двама. Мишели. О, брат, направата ще се реши всичко. Да, аз сега излизам на нея. Седмъничко. На 80-ти чекпоинт съм. Брат, той е глупак! Не, няма да игра, човек! Следвах една формула, която си мисля, че знае какво прави, изпусна чекпоинта и аз с него. О, ликам! Добре, два мотора! Два мотора един след друг! На магистралата съм! Е, брат, съсипах си състезанието и часа да те настигна заради този чекпоинт. Най-чейт е този зад мен. Монстъра е трети. Дай ми опресор. О, той е много назад. Ти чак сега се качваш, аз вече обръщам на магистралата. Да, аз се качвам на магистралата чак сега. Добре, и сега ще обърна аз. И направата не получих нещо лошо, ама получих нещо с без топ спид. Tailgate RS. Да, обръщаме. Той сега се качва. Ако можех сега да отида в назречното, да ти кажа ми. Ако можеше. И нали харесваш Ауди? Ще да ти покажа едно хубаво Ауди. Да, да. Добре, 20, не, по-малко даже от 20 чекпоинта. Ара да спускаме слип. Много важна смяна. Не, замираме с състезанието, брат! Това не, не, играта просто не ме харесва днес, няма да играя. Кемпер! Ти ще загубиш. Да, ще загубя! Е, Esperanto. Това не е сериозно. Спокой, спокой, всички за тебе получихме шитави неща. Да, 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 говори ми. С Esperanto съм най-бърз. И ме разстигаш, тъй като стой и гледай. Е, това е такси буквално. Няма смяна, брат! Стига бе, защо бе игра? Карам добре! Така е, но явно, че карането добре, в някои случаи не стига. Трябва и късмет.
Mm-hmm. Все пак затова го играм това състезание. Разна доза скил. Викам, гледай тъпата кофа! Как не, така? Не я закачих! Човек! Не я закачих тъпата кофа! Леле, ужас. Йога, класик. Бате, получих всички ванчи. Сасквач. Сасквач е бърса, ман. Не я закачих тъпата кофа! Не знам, ама ти се обърна брутално. Видях как така от вътрешната сара при вземане за вой колата се обърна, бе. Ти закачи кофата, то заради кофата се обърна. Да, да, ама аз се хлъзнах по нея, как така се обърна на другата страна? Да, си искаш ли петото? Карай, че ще шибна един, карай! Пах ти, късмета. Еми... Устаряй, побеля. Знаеш ли какво мисля, че е проблема? И защо ми се зависят? Мисля, че седях точно на къде отиват чекпоинтите и се зомбира. Така. И после като къса, какво ли да им станало? Айде сега, без такива гадни тюфлеци. Пожелавам ти този път, топ 3, без да получаваш лоши неща. Разбира се, аз да съм си първи, как си подобава. Моля, ти не ще се обърка. Не, не съм се объркал. Ти се обърка. Не бъди алчен, Василе, уж не става. Аз не съм алчен. Много... Искам справедливост. Има справедливост, Василе. Така. Мале, току-що спечелих към... току-що излязах на чел буквално, след като направих най-бруталния скок от толкова честна. Да, и аз така миналия път. И знаеш какво стана? И колата ми се взриви. Ама на мен ми се получи. И сега съм първи. И на мене ми се получи. Ама не чак толкова добре, колкото при тебе. Нищо. Мало не, човек, стихи момент, че ще се пусне слипстримът. Готино ли ти е? Айде, зеното получих аз. За какво ме удари този нещастник? Сериозен съм. Първата позиция. Готина ли ти е? Е, зад мен е с всичките целофани мръсни. Ще ме убият. Ще те изядат сега. Ара, не учи се да караш, бе! Учи се да караш, бе! Че мога офроуд да карам, няма да карам на пътя, това е невъзможно. Откачи ли мило монстърче? Нека дърници до един са всички, гледай ги купрат. Аз не видях някой, който не се върти като звездичка. Като звездичка, вика. Как се въртят звездичките? Мотор ме блъсна в кола, която е с ниска предница и ме преобърнаха. Завъртам ги, до един ги завъртам. Оле, пича, явно не е карал такова нещо. Аз ще ги убием всичките един по един. Би ги! Изяж ги! Би ги! И ще ги убия. Аз тук дали ще се промуша? Добре, сам успях. Ще ви демонстрирам какво се прави, когато просто нямаш надежда да продължиш напред от толкова много шибани станстване. На коя позиция си бе лош? Абе да не получавам карма за това, че аз го шибам, а? Аз до сега карам идеално, само че втория ще ме мине, защото когато е с по-добра кола. Когато ударя аз, той се завърта, не аз. Точка. Може ли да ме удариш? С масакро ли си? Как си първи, бе? Еми, никой не ме е блъскал. И съм си карал перфектно до момента. Ти с какво си? Айде, минавай. Оп. Добре, ти свирка. Добре, добре. Караш, бе. Емба! Повикаш хей, после си доволен. Не, не, това май ще му е последния път в сървъра. Те, караваш ли към мол? Директно към мене. Направа. Разбирам. С много после бутани да не се чудите защо сте баннати и трябва да плащате. Не, не, заплаха. Не, не е заплаха, просто да не се чудят. Има си правила на сървъра, да си ги спазват. Ах, че не, то, жълтия ли? Мисля, че беше жълт, да. Защото и мен се опита да ме шибне. Ех. А мумбин ли е? Оп. Не, не е мумбин. Дима драк. Аз си, бе? Да, ванчето ти побеше. Да. Ти па кога дойде тука, бе, изсъхналец? Избутах абсолютно всички. Всеки, който го видях, го бутах и виж какво стана. И сега съм отпред. Е, така се прави. Шибаш всичко! Искаш ли да те шибна? Аре, карай! Дари ме, да. Да, защо там? По-лекичко. Ринко. Ужасно, не м... А! Финиш лайн! Ще получиш ти това! Ей! Хем ти помогнах! Между другото, благодаря ти.
Айде, няма да се обяснявам. Пали гумите и да печелим. Аз. Ти си спечели вече достатъчно. Да спечелим първо, така че и двамата може. Е, може, първото място е за един човек. Бориш ме и мен. Не, само за мен ще е първото място. Добре, ще ти държа ръчичката на второ място, съгласен съм. Искаш да си втори ли, добре? И аз съм съгласен. Не, на второто място ти моята. Предлагам да се взимаме слипстрима, за да ги издухаме по-далечко. Ми предлагам и аз. Как взехте чекпоинта оттам, бе, мизерници? А то не го взе. Аз не смея да ги сека твърде много. Е, чакай, ти нали го изпусна? Не. Как на моя екран се спря, what? Някой друг е бил. Не, ти беше. Странно. Ама се зарадвах, че си го изтървал. Аз се чудих защо се зарадва толкова за това, че някой си го изпуснал. Честър! На здраве, мисля, че кикна. О, някой получи автобус. Аз съм първи с техникъл. Сигурен ли си? За сега. Ей, Жустар! Ей, Жустар! Фиу! Нино, ли не. Ей, сега как някой изпуска завоя тук? Чакай, брат, че се... Оле-ле! Не! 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 Той нещо ревна. Пица момче получих. Каква пица, бе? Пица момче. Пица бой се казва мотора. И е скутер. Това ли са го върнали от Vice City? Всеко едно в друго фати. Леле! Не знаех, че това... то е нов апдейт, имаше в GTA! Пица апдейта! Пица... Ще му дам на една пица, всичко ще разлея, бе. Честито, не знаех, че са го добавили и тука. Отдаво хепи ни тука да не ме вземат да доставям това на нас. Е, те няма да те вземат, ако не си дадеш ти сам мобата, по принцип. Бате! Ретро бараката е по-бързо от... Така го кажем, ще им разля храната. Тая кола. Нарочно. Да, дай си уволнен. Това не съм тръгнал да си доставчик. О, добре. Не, брат, паднах в водата! Така ето дори водя, той пресъхнал. То вода дори нямаше. Добре, това е най-нещастното състезание днес за мене. Радвам се да го чуя най-после. Брат, дизайн ми опресор! Копере! За 50 метра ме изпревариха 10 човека. За 50 метра. Сега поне ще получиш бързо нещо най-вероятно. Да, Тайрас получи. Не на оффроуд, а Тайрас на оффроуд драпа и не мога да движи, брат. Кой си? 11-12. Ай, не си толкова назад, бе. Кори беш? Бях първи. Е! Аз бях първи също, ама... И къде си въобще? Шести съм. Не съм се блъскал. Знаеш каква е разликата обаче? Сега те погледах на картата къде си шести и аз съм километри зад тебе. Е, сега! Буквално толкова си отдален от мене, че аз не знам как ще те настигна дори с мотора, който получих сега. Това хакачу ли е? Аз съм на следващата смяна вече. Добре, тук ще спася доста дистанцията. Охо, хубава кола, хубава кола. Е, да ти пръднат. Получавам хубави коли! Горе-долу! Само се миналето беше по-бавно. Феникса няма да те настигне. Ти да не се обърна там. Не. Съкръщавам. Има снегомобили. Трети съм, средата на състезанието съм вече. Втория се е прекинал. Охо! Това е добро. Не си трети. Добре. Първият с кола FMG е първи, ой, т.е. много добра кола. Покараш. Някаква супер кола, не знам. Не, брат, как бойлер ще ми дадеш сприт? Всяко състезание получавам бойлер. Втория се завъртя. Какво казах? И аз се завъртях. А така, завъртайте се. Сега бе! Дърни бъдете. Не, човек, то... Не знам как успях да се завъртя. И аз си нямам идея къде сте се завъртяли. Ти на тревата ли се завъртя? Колата ми е така в дрифта просто. Нещо надеждата ми да ви настигна тук, що се завъртя сама, защото с един можеше да се взимаме слипстрим и той удари храсти и се завъртя просто. И сега съм сам изолиран на 160 км. Добре, радвам се. Инфернус! Абе, да ти пръдна, бе! Какъв е Инфернус? Той е първият с 100 кей, GG. Първият с 100 кей. Аз нарочно останах малко по-назад, за да... Бербер на това тясното! Оле-ле... Добре, изманеврирам. Без да се ударя го изманеврирах, ама загубих толкова време. Ама
тук за малко табелата щеше да замине. Мале, Василе, да изсъхнеш с твоя късмет наистина. Това състезание го убиваш от късмет. Ма ти си с Инфернус класик, не си си супер Инфернус. Е, да, ама... Какво да направя? То пък не може чак толкова с много късмет. Айде, Турбус, честито! Абе, удари бубката, защото тя видях от големи си камион! Човека... Човека до мене е... По едно и също време... По едно и също време взехме трансформа, той получи локуст, аз получих Турбус. Супер! Благодаря! Турбуса ти съсипа всичко! Да! Всеки път по една кола ми съсипа всичко! И, така е в трансформ състезанията. Една кола лоша да получиш и ти приключва всичко. Мхм. Точно из богатия квартал ми го дай, благодаря. Аз съм с доминатор, брат. Най-бързото ми нещо може би и на Баира. За цялото състезание. А ти един турбус получи само. Може един... ли поне с най-бързото на ми хвала не ме настигат и да ме изпреварят? Мале, мале, мале. Братле, карай моля ти се, не ми давай слипстрим, не прете така. Дразня се. В смисъл, да, той видимо, е че... Ай. Освен ако не си 800. Бъгнах. What the fuck? Аре бе, ай лаген ще получа. Ти ли си с полицейското нещо? Да. Аз съм за тебе. Супер. Настигнахте. Как да не ме да ми е 150! И съм на място, как ми трябва топ спид! На мен е 130, какво се таковаш? Не, не ти е. 130 ми е. Тия хора, какво те объркаха пътя? Помага, няколко позиции for free. Получи бокук бе, ти флек мръсен. Моля ти се, не съм имал добра истинска клака в хората ти сега. Еми, не трябва да имаш. Това ми е най-бързата кола вече. Получих каенче. Да, Каена ти е по-бърз тука. Абе, това е брутално, бе, това е бързо почти колкото Новак. Да, бързо е, знам. Моето е леко и ме е страх да му дам газ. Някой не се резава тяло. За първи път го получавам. Малко андърстирва на места. Сега смяна. Мотор. Хайде да съм... Няма да съм трети! Това няма къде да се забие! Мотор. Пак не, пета позиция! Остана, бе! Как го изпреварих? Вау, еми остана, бе, АФК! Какво да ти кажа? GG, брат, пети! Вау! Няма ми тъпо за тебе. Нищо. Много, много тъпо, защото ще ви се останеш на куча. Няма, няма. Аз даже не хванах бърналта, толкова ми писнавато. Аз го изтървах без диска. Айде, газим! Така, айде, монстърче! То е и контактно! Айде, господин Руинър! Айде, де! Добре! Мале, Руинър, обаче... Добре, излизам на чело! О, брат, аз не искам да съм отпред, защото сме на контакт! А така, някой да ми изпревари, благодаря! Има 9 секунди! Ох, успяхме да се сменим! Не, Садлер, бе! Те половината изпусаха чекпоинта. А така. Забиха ли ти го? Не можеш да ме удариш, бе! Забиха ли ти го, монстъре? Не, не, не ми го забиха, а ми го набиха, разбираш. Добре, и кой си сега, като ти го набиха? За тебе съм. Радваш ли се? Себастиане, махни се от тук да не те направим на Гошко. Ще отнема името. Така. И аз сега. Ако успях да се запия, така ще да завия по-бързо. Има втора пипируда! О! Има пипируда още една, с главна пипа. Леле, пак, удариха се! Чакай малко, как така? Две пипируди. Аз дърпам с този бубук. Ти си видял някаква фейк пипируда. Се... Не знам. В предното състезание, като си видял някоя с моето име се запива. Ели! Мизерник! Ай, дай, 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 дай! Кой ще завъртнеш, бе? Смяна! Този какво получи? Брутус. Балер, бате. И ще ме завърташ, ще опитва да ме убие. Тоест моторетка тоя. А той е свачил. Уинзор. Олеле. Ела тука, бе. А не, това е инсърджент, бе. Ма, не, добре, не се трансформира.
Ама ти не се ли опитват да играят нормално? Този за каква причина имаш ли да мине през мене? Ако се бяхме трансформирали, какво правим? Мерит! Не! Ако не се бяхме трансформирали, аз бяхме станали видими. Исках да кажа. Дете пипируди една до друга. Не брат, Бобкат отново! А той получи Садлер. Какво бе, Васко? Удариха ме. Щото не си прецени завоя и продължи напред. Оставям ви място повече, отколкото може да ви е нужно за каквото и да е. Първият е с Карбонарес. Да. Контендър къстъм. Кое е по-бързото? Дали аз или той? Ей, нека дърнико! Монстъра откача. Добре. Достатъчно бърз съм. В сравнение с неговия мотор. Даже го настигам. Малко кръв бустове. Нека Берник, виж го какъв е слаб, бе! Слабак нещастен! И монстъра откача. То майор Блейзера не ме буташе, май така че него ще го пощадя. То Себастиан ще го откача направо, ще го раз... Ще го прата за салам, бе! Прати го. Айде смяна. Аре дай му турбус, бе! На мене преди как ми даде турбуста в то на първо място. Мога да му даде това по-бавното турбуса. Не. На летището. А те минах през храста, защото слипстрима и нямаш откъде да го изпреваря без да го блъсна. Не исках да го блъскам. Ти да ми кажеш, че... Але... Майко, то получи пълен кенеф. Във въздуха храста ме завъртя, нали знаеш като скочиш и минаш през храста. Това дано в GTA 6 го няма. Ти се радвай, защото си километри пред мене. Аз съм четвърто. По принцип съм по-бърз, ама... Не искам да го удрям. Не бе брат, ти мен ме удари храста. Абе да ти тръгне, да ти пръдне храста. Какво да ти казах, че съм по-бърз ли? Я виж той какво получи, аз какво получих на втора позиция. То ще ме удари. Я малко вижда, справедливост. Ще да ме удари. Не, играта просто днес не иска да... Да имам първо място. Бате, даже ще го блъсна тоя. Не успях да го ударя. Еми, GG. Честита ми втора позиция. Не бе, братле, той ми я даде. Той ми би битка без давай, да давай, успия, давай, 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 не искам да ми я даваш. Даде ми я. Братле, нямаше нужда, благодаря. Айде, Васко, да има една победа днес. Да, не го броя за победа това, той ми я даде. И така, до тук ще приключваме с днешният епизод. Определено днес нямах късмет, но карах доста добре през повечето време, даже през почти цялото. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.